Здравейте хора, аз съм Анди и днеска няма да ви покажа някакъв интересен опит, а ще ви покажа как да си направим нещо като касичка. Всъщност то ще бъде касичка, която ще бъде за банкноти и за стотинки. Ще ни трябва една голяма кутия от пурички Каприз. Не е задължително да е от пурички, може и да е буркан, просто да е голямо. И понеже да бъде така по-химично, по-научно, ще използвам за стотинките епруветки 2 пластмасови с капак и такива бурканчета за урина. Всичко това може да си купите от магазин за лабораторна стъклария или може да използвате просто буркани и нещо друго. Ще ни трябва лист и перманентен маркер. И също така ще ни трябва пистолет за течно лепило, за силикон и силикон. Започваме, когато правим дупка горе в капака. Тя трябва да е в размерите на сгъната банкнота и малко по-голяма от нея. Така, не е нужно да е за 2 лева, всъщност то трябва да е за повече, защото тази кутия ще използваме да слагаме банкноти от 2, 5, 10 лева и така нататък. Взимаме листа и го обвиваме около кутията. Така. След това го махаме и върху кутията започваме да слагаме лепилото. Трябва да става всичко много бързо, защото то изсъхва отгоре и отдолу. Съжалявам, ако не се вижда нещо, но бърза. Така, най-вероятно няма да се получило. И не. Добре, с силикон няма да стане. Махам го направо. Той лесно се маха. Затова вместо силикон ще използвам C200. Това може да го вземете от всеки строителен магазин или нещо подобно. Така, ето го тук долу. C200. И ще ни трябва четчица. C200 не залепва толкова бързо, не засъхва толкова бързо. Затова ще можем да го използваме него. Слагаме четчицата вътре, така. И започваме да мажеме. Ако нямате четка, може да използвате просто листче. Аз по случайно си открих, честно казвам, една четка и затова я използвам. Така не е нужно да го правите красиво. Все пак важното е да залепне. Така малко и тук. Може така по-обилно. Не се притесняйте, ако някъде излезе. Това лепило става невидимо, буквално, когато засъхне. И сега малко внимателно трябва да стане всичко. Мисля, че трябваше да ви кажа, че е важно листът да е бял, защото иначе няма да е хубаво. Може и да е някакъв цветен. Да, и аз обърках тук. Сега ще изчакаме малко, трябва да го поддържим, за да изсъхне. И така, като направим всичко, изрязвам отгоре остатъка и се получава това. Моето не се получи много хубаво, но нищо. Вие ще си го направите както си искате. Ако искате, може и горе да го изрежете с някаква форма или с къдрава ножица. Моята, ето я, къдравата ми ножица. Може и така да го направите. Аз го направих с обикновена. Така, като направим всичко това, слагаме капака. Сега само да видим, зависи колко стотинки искате. Ако искате, банкнотите ги слагате тук. Ако искате да слагате монети от 2 лева, може с 1 левче да ги сложите, но аз мисля отделно да го направя. Затова аз ще го направя така. 1 левче,
2 лева ще ги слагам където са нотите, 50 стотинки, 20 стотинки с лято и само 5 стотинки. 1 и 2 стотинки мисля да не събирам. Това сега, тук имаме и билетче, взимаме макетно ножче и правиме дупка отгоре. Трябва да е по средата. Така. И това трябва да го направим на всичките кутии. И така. Направих първата кутия. И сега се сещам, че може просто да запалите запалка или нещо подобно, или кибрид, да нагреете малко нощето и да го направите 2 пъти по-лесно. Когато направихме първото, това сега ще бъде за 10 и 20 стотинки. Първо проверете дали всичко става. Ето, аз дори и 5 стотинки сложих. Така, отваряме и махаме. И надписваме. Така, трябва да е хубав надпис. Малко ми е неудобно сега да го направя. 10. Вижда ли се? Да. Така. 20. И го слагаме на страна да изсъхне. След това, къде си оставих кибрита, започваме същата процедура. Отново запалваме. Малко ми така запалваме. И така. Нагряваме го. Защото иначе става много гадно и много трудно и може да се порежете като мене. Така и то си минава от само себе си. И когато сме направили последния буркан, при мен сега са 50 стотинки и имаме едно левче, 10, 20 стотинки и 5 стотинки. Сме почти готови. Значи, ще се поправя. Не ни трябват 2 такива проветки, а една. И не 3 такива бурканчета, а 4, а 3. И сега внимавайте всички да може да монетите да могат да влизат. Да речем, къде? Едно левче. Левчето да може да влиза. Аз малко го натискам, но това нямам проблем. Вие ще си го направите по-добре и както си искате. Така. И сега мисля, че идва най-трудната част. Лепилото вече е напълно засъхнало. Взимаме течно силикона. Само да приближа малко камерата, защото кабел не достига. И така. И как искаме да го направим? Левчето тук, 50 стотинки в другия край, 20 стотинки ще дойдат тук и 0,5 тук. Така, внимавайте надписа да сочи към външната страна. Слагаме буркана наобратно и сега ще сложа тук клещи, тук ножицата, за да не може да мърда насам натам. Ето. Така, взимаме. Първо ще започна с левчето. Трябва да е под лек наклон, за да може да отваряте после и хапак все пак. И тук започвам да слагам. Препоръчвам ви да сложите повече лепило, защото да е по-добре да не може да падне. Аз не го направих под наклон, но нищо. И така, чакаме да го засъхнем и така изглежда. След това го обръщаме. То вече само ще си държи. Но преди да го обърнем, ето тук в дупките го дозапълваме. И така, като станете готови, всичко ще изглежда така. Аз съм ги сложил на различни размери. Така, ето как изглежда всичко отгоре. И сега идва най-хубавата част. Парите. И започваме, слагаме 2 лева тук. Още 2 лева. И вече имаме 4 лева левчетата. И това тук. Само малко ще го държа да не падне.
Надявам се да е залепено достатъчно добре. И сега имаме един куп стотинки да слагаме. 50 стотинки идват тук. И така, надявам се клипчето ви да е харесало. Ако е харесало, може да дадете палец нагоре. Ако искате още такива клипчета, напишете в коментарите. Напишете в коментарите какво искате още да снимам. И така, благодаря ви, че гледахте. Благодаря за всички хубави коментари, които написахте. И имаше един коментар, който ме питаше как да направи в природата вакуум за дрехи. Това го мисля още и мисля да направя клипче специално за това. Благодаря на всички, че са се абонирали за мене и до